В 21 век официалният ни първопис все още е аналогов. В онлайн пространството, в което може да се намери всякаква информация, продължава да няма официален първописен речник. Всеки прави справка в интернет, без да има пълна достоверност на данните. Затова алармират създателката на платформата за грамотност, как се пише доктор Павлина Върбанова, и учителят по български език Доротея Николова. Те двете сега са при мен в студиото и ще ни кажат колко е важно да имаме такъв онлайн речник. Добро утро и честит празник на народните будители. Добро утро, честит празник. Добро утро, честит празник. Колко е важно този голям речник, който всички би трябвало всеки един да има в своя дом, да бъде онлайн, а не да е една книга, която да отидеш, да отвориш, да потърсиш в нея. Думата, как точно се пише? Важно е, защото днес ние вършим толкова много неща в интернет. Намираме толкова много информация в интернет, а оказва се информация, която е толкова важна и ни помага да пишем правилно, тя всъщност отсъства, липсва. И тази липса не е от вчера. Тя се забелязва много остро от всички, които желаят да пишат грамотно. Ние сме отвикнали до голяма степен да потърсим в тази голяма дебела книга речника. Много хора вече нямат хартиен речник. Допитват се до интернет или до, ако имат познат учител, например, или, разбира се, до сайта как се пише. Без интернет онлайн речник ставаме безпомощни. Някак си сено никой не стои зад български език. Това, което искам да кажа, е, че от много време се усеща остра липса на авторитет зад български език. Тези, които са призвани да изграждат нормативната норма на български език, да го опазват и да се грижат за него, ги няма. Аз не зная къде са. А толкова ли е сложно да имаме онлайн речник? В крайна сметка, за да имаме хартиеното копие, някой трябва да е вкарал всички тези думи в една система и просто трябва някакъв софтуер да се изгради, за да можем, търсейки, да намерим думата. Толкова ли е сложно? Има някакви стъпки, които са предприети. Говори се за едни 378 000 лева, които МОН в крайна сметка трябва да осигури, за да имаме такъв речник. Срока мисля, че е до края на тази година. Нека да внесем малко по-голяма яснота относно проекта, по който работи Института за български език, доколкото, разбира се, ние сме осведомени и знаем това от информацията в медиите. Да. Тези 378 000 са предназначени не просто за дигитализирането на официалния правописен речник, а за изграждането на една цялостна платформа с езикови ресурси. За тази платформа ще стои авторитет, т.е. Института за български език. И когато правим всякакви справки в нея за правописа, за пунктуацията, за граматиката и за правоговора също, ние ще бъдем сигурни, че така е правилно. Разбира се, можеше официалният правописен речник да се качи онлайн преди много време, според мен. Не вярвам това да е изисквало някакви огромни усилия и го казвам, защото аз имам вече опит с изграждането на сайта как се пише. Не е толкова трудно да се публикуват онлайн езикови ресурси от такъв характер. Аз също искам да внеса още малко уточнение. Това, за което сега говорим, го очакваме от 2022 година, януари месец, т.е. вече изтичат около 2 години, от когато е оповестено, че Министерството на образованието и науката предоставя такова финансиране на Института за български език при БАН. Срокът, който е поставен до края на 2023 година, но през целият този период никаква информация не е изнесена. Какво се случва, докъде е стигнал? И след като ние на 30 октомври така се обърнахме към медиите с този наш така апел да помислим по този въпрос, имаше реакция от Министерския съвет на Република България. Получихме уведомление, че те са подали сигнал, т.е. че те са регистрирали нашето съобщение до медиите като сигнал, което е изпратено към Министерството на образованието и науката като компетентен орган и
очакваме да видим те как ще предвижат това. Колко е опасно обаче да нямаме такъв достоверен речник, който да проверява нашите думи и всеки да провери в интернет как се пише някоя дума, обаче пък в крайна сметка да бъде подведен. Защото аз мога да напиша в интернет, в някакъв сайт, че не знам се пише с лято и някой да го прочете да каже, а да, ето тук са ми написали, че не знам се пише с лято, значи е правилно така да се пише, а напротив, то е точно обратното. В интернет има всякаква информация, както вече споменахме. Има и много речници. Обаче човек, който не е специалист, а бих казала, че даже и някои от специалистите не осъзнават, че за тези речници на практика не стои никой. Когато аз потърся информация за това, кой е създал този сайт, кой го поддържа, изобщо не намирам такава информация. Наскоро попаднах и в една Facebook страница, която е свързана с езиковата култура. Да, изглежда авторитетно името на тази страница. Обаче нямаше наистина никаква информация за това, кой я поддържа. А има ли грешки в страницата? Тази страница даваше авторитетни съвети по проблеми, които са най-малкото спорни. Например, как следва да се изпише ивицата газа. Дали с две главни букви или с една главна буква. Ето, едно актуално словосъчетание, което много често се споменава в медиите. Но ние не знаем на практика как трябва, как следва да се пише. Както има фалшива информация по всякакви теми в това огромно море интернет, така има и такава информация относно български език. Това, че се притесняваме и регистрираме, че неграмотността в България расте, че учениците все по-малко разбират, знаят български език и въобще защо те трябва да бъдат грамотни, разбира се, и в пряка връзка с това до каква степен ние като общество и институциите, които работят в тази сфера, са на мястото си. Да обясним нашите зрители как може някой да направи справка. Ето ние в новините много често не се налага да направим справка. Ние тук в нашия нюзрум си имаме този дебел речник, който е последния излязъл най-актуален, но има един телефон, на който може да се обадиш, да попиташ. Правят ли общо взето хората и каква е процедурата, ако искам да проверя една дума? Съвсем скоро с мои близки приятели си говорихме за телефонно езикови справки, който аз още от ученичка използвам. Той съществува, но се оказва, че много хора, те бяха учудени, че имат все още такъв телефон. Че някой стои и дига този телефон. Че все още в този 21 век това се случва. Случва се, но истината е, че много малко хора го ползват, защото реално не се сещат и не знаят, че той съществува. Колко е важно да можем в днешния ден да знаем думите как се пишат и в Деня на народните будители отново си говорим за всички от тези просветители, които са дали всичко, за да може ние днес да бъдем едно по-будно общество, да знаем силата на нашите думи. Аз мисля, че когато говорим за грамотността, трябва да си даваме сметка за това, че отговорността за нивото на грамотност е най-вече лична. Човек сам трябва да се стреми към това да подобрява своята личност, да усъвършенства своята личност във всяко отношение, включително да повишава и своята езикова култура. И все пак този процес е двустранен. Както човек трябва да се стреми към своята по-добра версия, така е модерно напоследък да се казва, така и институциите трябва да ни помагат по отношение на грамотността. Те също трябва да си свършат работата. Хубаво е да се замислим, че грамотността и това да имаме добра езикова култура е пряко свързано и с способността ни да се ориентираме в света, защото ние сме езикови същества. А езика все по-малко внимание му обръщаме. Не можем да се справим в нашето човешко общество, ако не владеем добре език и то родния си. А това го забравяме, така че това е нещо, което трябва, според мен, да си припомним. И както каза доктор Върбанова, и ние самите да се стремим към усъвършенстване, но и да изискваме, както и към политиците, така и към институциите. Да си напомним днес какво означава думата будител? За мен будител е всеки човек, който работи за съхраняването и за повдигането на българския дух. Идва от това да се събудим в един истински същностен смисъл. На финала на нашия разговор, понеже си говорим за
хората, които събуждат отговорността ни за всичко, да бъдем образовани, да бъдем хора с позиция, но появиха ли се нови думи, които в крайна сметка трябва да бъдат в този речник, който мисля, че не е актуализиран от последните 10 години и в крайна сметка това са инфлуенсъри, постване и така нататък. Новите интересни думи, които са ви направили на вас впечатление? Да, неизбежно езика да бъде усъвременен. Тези думи ние ги ползваме, те са част от речта ни, вече от културата ни. И точно органа, който трябва да регулира тази норма, трябва да прецени какво да допусне вече в официална употреба, какво все още не и да го регламентира, как точно да се употребява. Така че очакваме и ние с нетърпение да видим как ще подходят. Нова интересна дума, която сте чули сега последно? Сега, относно думи на годината, знаете, че очакваме и ще се надяваме повече хора да се включат в гласуването, коя ще е думата на 2023 година. Около нашата политическа ситуация това дискутирахме тези дни. Сглобка, некоалиция. Некоалиция като нова дума, а сглобка като една съществуваща дума в езика ни, която обаче се употребява много по-активно. И в по-конкретен и стеснен смисъл. Да, не толкова технически. Любима дума, финален въпрос е към двете. Любов. За мен една любима, сравнително нова дума е надграждам. И нека да надграждаме себе си в духа на днешния празник. Много ви благодаря, че на празника на народните будители бяхте с нас.